Не верувам и не верувам. Цаци, разбираш, ти може да не веруваш, ама оваа кафана има невиден дигнитет, разбираш. Како дигнитет кафаната 5 на 5. И башка цел намеште му антиквитет. Може е 5 на 5. Ама со тоа што интериеру му антиквитет има нов квалитет, цаци. Он за това нема капацитет, бе. Ај, овие работи ги тргна на страна. Мора да има некој нов специалитет, бе, разбираш. И шо, еден специалитет това курозитет ли е? Не веруваме, мора да има нещо да го поддържава некој да го... Капацитет и дигнитет, се И си. кабаските? Може ли да седнем с вас малко тук? Седи, бе, Боже, баш сакам да ти питам нещо, разбираш. Аз цяло време се другаш, се разправяме, разбираш. Слушай, не отите мразен. Ова е муабетки се стане на масата. От шо е тайната това тук? Кај тебе врволешник, бе, разбираш. Па имам аз един нов специалитет. От кога го вея в този специалитет, капаната, знаеш како ми е вака? Не може тоа од еден специалитет. Ама taj специалитет има един марифет. Почнав да правям кабаси от диви заяци. Пробай да видиш шо е специалитет. Диви заяци, разбираш. И шо специалитет ви е каков курозитет? Курозитет това се разбираш. Зайци, знаеш как се кецат, разбираш. И се кецат. Како не се кецат? Па аз продавам по 1 тон кабаси на ден минимум. Ай, сега малко, нема в тосове много, разбираш. Слушай, бе. 1 тон диви заяци на ден. Кабаси. Дека бе толкова диви заяци, бе, блажо, разбираш. Това се кабаси, бе, Ристо. Не се става само заячко, турам я внатре и биволешко месо. И колко ставаш биво? Турам. Пола. Добре, и пола да се. От дека да важиш по 500 кила диви заяци на ден. Ай, молим те. Аз не ги турам така. Аз турам един бивол и един заяк и се измеша това. И това е пола. Еми, от каква процентуална застапеност разбираш? Заяко излевал ти е тежко малцинство и въобще нема се усетил кабаста, разбираш. Па това е марифето, бе. Да ви кажем право, за това аз не ни турам унатре заячко месо. Това е марифет. Гледаш и цаци, разбираш. Това не е куриозитет, бе, това е раритет, бе, разбираш.